Кой си ти? Къде отиваш? Защо си такъв? Защо обичаш? А защо страдаш? Мога да отговоря на всеки един твой въпрос. И знаеш ли кое е най-интересното? Ти вече знаеш отговорите. Но не искаш да си го признаеш. Затова питаш и питаш. Добре. Ще ти кажа отново няколко неща. А ти ще се вслушаш ли в думите ми? Или просто ще ги чуеш? Ти избираш. Има много пътища в живота на един човек. Но има само един главен път, по който ще вървиш през целия си живот. Ще се запознаваш с различни хора и чувства. Ще се разочароваш, но след това отново ще намираш вдъхновение. Пътят ти е пълен с трудности и изпитания, но те имат една единствена цел – да израснеш. Минавайки през препятствията, правиш характера си устойчив, а понякога дори разкриваш новости за самия теб. Какъв е смисълът ли? За всеки го е различен. Едни намират смисъл в създаването на семейство, други в кариерата, трети просто избират да живеят ден за ден. Смисълът на живота ти е да откриеш кой всъщност си и какъв искаш да бъдеш. Ако знаеш това, значи вече си щастлив човек. Ако не знаеш, търси. Отговорът е пред очите ти. Просто се вгледай внимателно. Животът не е просто игра или илюзия. То е страст, която трябва да изживееш, която можеш да контролираш. Ако не ми вярваш, замисли се. Колко пъти си мислил нещо и то се случвало след време? Само един или два пъти ли? Мисълта е могъщо оръжие. Използвай го умно и не забравяй. Ти взимаш решението. Ако не искаш да си там, където се намираш в момента, просто се махни. Това ще бъде твоят избор и никой не може да те съди за това. Взимаш решението и понасяш последствията. Ти ще си виновен, ако се чувстваш нещастен, но най-хубавото е, че ти ще си виновен. И ако си щастлив, разбираш ли, зависи изцяло от теб. И някъде, сред целия този хаос, ще се крие възможността. Не винаги ще можеш да избираш условията, в които попадаш, но винаги можеш да избереш как да отговориш на това, което ти е подготвил животът. А да осъзнаеш способността да ръководиш собствената си съдба, това е огромна сила. Искаш ли няколко директни съвета? Не се страхувай от неочакваното, напротив, посрещни го с отворени обятия. Защото страхът съществува само в теб самия, а не в реалността. Спри да казваш, че се опитваш. Какво означава опитвам се? Просто действаш. Действай с цялото същество. Търси доброто у хората, така почти винаги ще го намираш. Спомни си какво обичаш, защото само така би могъл да намериш истинската си страст. Бъди най-ентусиазираният човек, когато познаваш и се впускай в приключения, когато и където можеш и на колкото и години да си. Защо ли? Защото самото оцеляване те предизвиква. Това е част от магията. Когато приемеш предизвикателството, започва приключението. Започва животът ти. Прави хората радостни, дори само като им се усмихваш, защото истината е, че когато правиш някого щастлив, самият ти ставаш такъв. Пътувай и се любувай на гледките, които виждаш. Нищо не лекува така душата, както пътуването. Обичай, вярвай и се дръж здраво. Ако сториш това, значи не просто ще съществуваш, а ще живееш. Онова, в което вярваш, ще прави такъв, какъвто си. А любовта, тя те прави най-слабият, но и най-силният човек на света. Знаеш ли, че всеки път, когато изненадаш себе си, ти се вдъхновяваш сам и усещаш едно приятно чувство, което те кара да вярваш в възможностите си. Дори имаш желание да помогнеш на тези около теб. Не подценявай силата си да променяш животи и да окуражаваш други да бъдат по-добри.
Добротата мотивира и създава честни и здрави връзки между хората. А най-прекрасното на добрината е, че може да коства на даващия съвсем малко, но да промени целия свят на получаващия. Така че ти решаваш как да постъпиш. Дали ще си постоянно вземащ или пък не. Няма да останеш без помощ, особено ако я търсиш. Знаеш ли защо още преди да попиташ, ти вече имаш отговора? Кого залъгвам? Естествено, че знаеш. Защото ти и аз сме едно и винаги сме били. А кой съм аз? Аз съм онзи ти глас в теб самия, който знае по какъв път да поеме, какъв отговор да даде, кое действие да приложи, коя дума да каже. Всичко! Наричат ме чиста енергия, идея, страст, любов. Но аз съм просто един глас. Твоят глас. Твоята същност. Ако повярваш в мен, това означава, че ще повярваш и в себе си. За да живееш един вдъхновен и запомняш си живот, ти трябва само волята да започнеш. Първата стъпка има огромна сила. Останалото е процес. Труден и изпълнен с препятствия, но все пак процес. Ограничава те само степента на твоята смелост и упоритост. Но ти можеш да прекрачиш границите, можеш да оставиш следа, да вдъхнеш сили, да подобриш живота на много хора. Само бъди себе си. Бъди свободен и се забавлявай. Вярвай на вътрешното си аз. Защото ако не си постигнал нещо, то е защото не си го пожелал достатъчно силно. И между другото, имам да ти споделя две новини за днес. Лошата е, че времето лети. Добрата е, че ти си пилотът. Ти избираш.